Българино брате, към тебе се обръщам да те попитам нещо. Гори ли още кандилото на вярата в душата ти? Имаш ли достатъчно елей в твоето кандило и светло ли е вътре в твоята душа? О, Господи, аз нощ съм. Ела изгрей над мен, че ти си слънце сяйно, нощта, що прави ден. О, Господи, аз свещ съм, ела ме запали, че ти си огън, който през вечността гори. О, българче мое златно, твоята цена е във вярата ти. Ако, не дай Боже, някой злосторник прогони вярата от твоята душа, ти ще бъдеш по-ефтин от замлътналия славей и по-жалък от оскубания пом. Православната наша вяра е единствената истинска вяра в истинския Бог, Спасителя нашего Иисуса Христа. Трябва да знаем, че всеки, който посяга у нас на православието, той посяга и на самото съществувание на народа. Да не забравяме никогаш. Има православие у нас, има и български народ. Няма православие, няма български народ.